Добро утро в събота. Пак изпържих моите любими филийки. Рецептата е много проста. Разбъркват се яйцата, посолява се, натапят се филийките в яйцата и се пържи. Пържат от двете страни. До готовност. Виждала съм някои да пържат само от едната страна. По-скоро да ги натопят в... Натопяват в яйца само от едната страна. Но от двете си е най-хубаво. Сега може да се хапнат с сирене, сладко, кисело или прясно мляко. Но аз ще си ги ям така, защото липсват другите продукти. Чакаме с нетърпение 8 април, за да получим пенсиите и да едем, да си купуваме каквото ни се иска на душата. Ако ви е харесало видеото, сложете лайк, коментирайте и се абонирайте за YouTube канала ми. До нови срещи!